Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посветил нас в 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Три огнища вече горят в района на Болярово. Там седми ден огънят не може да бъде овладян. Репортерът ни Елеана Ценова е в Воден. От нея сега очакваме да разберем дали обстановката е опасна за хората. Ще включим след малко. Продължаваме с още пожари. Критично става ситуацията с пожара, който гори в Гърция, близо до границата. Той достигна само на 600 метра от българската територия и бушува четвърти ден. Опасно близо, на по-малко от 2 км от огъня, са санданските села Петрово и Голешово. Ситуацията все още е високо рискова, казаха от пожарната служба. В 5 часа тази сутрин горски и пожарникари отново започнаха да проправят просеки, за да предотвратят навлизането на огъня в планина Славянка, където се намира и резерватът Али Ботуш. Опасно за населените места към този момент няма. В западната част, това, което мен ме притеснява, тъй като там пожара в гориста местност, там пожара все още гърци успяват да го задържат на километър, километър и половина от нашата територия с самолети и хеликоптерите. Но въпреки всичко, самия факт, че трети ден не успяват да го загасят, означава, че ситуацията си остава високо рискова. Застрашените риск за това пожара да дойде на нашата територия съществува. И затова ние ще продължим и днес да наблюдаваме зоната, нашите хора да контролират ситуацията и заедно с колегите от пожарната служба да се стремим да не го допуснем на наша територия. И сега към огнената стихия в Болярово, както вече ви съобщих, три огнища вече горят в района. Там седми ден огънят не може да бъде овладян. Елеана Ценова ще е в Воден и сега ще ни каже има ли опасност за хората, Елеана. Добро утро. Да, точно така. Се намирам в село Воден. Към този момент няма опасност за жителите на село Воден и останалите населени места в района. По последна информация има три огнища на пожара, които са разположени в община Болярово. Те се намират между селата Воден и Крайново. Пожарникари и военни полагат усилия да загасят огъня край село Голям Дервент, който се намира в местността Трите Чучура. По информация на областният управител на Ямбол Николай Костадинов, огънят е обхванал общо 73 000 декара площ. Той всъщност е и най-големият от трите огнища в района. Той се намира на около 10 км от село Воден по права линия. Към момента, както казах, няма опасност за жителите на населеното място, но обстановката остава динамична заради високите температури, както и силният вятър. До момента са пристигнали и първите 7 фургона за настаняване на жителите, които пострадаха тук при огненото бедствие. Те все още са необзаведени, като предстои това да се случи през днешния ден. Екипът ни остава на място, за да следи каква е обстановката тук около село Воден и въобще в община Болярово, където, както разбрахме, има три нови огнища на пожар. Елеана Ценова за пожарите в района на Болярово. Тежка катастрофа с двама загинали и четирима пострадали на автомагистрала Струма тази нощ. Инцидентът става малко след полунощ в платното в посока София на пътен възел Бобошево. Причините за инцидента се изясняват. Магистралата в посока София вече е отворена. Президентът Румен Радев ще връчи втория мандат на ППДБ днес в 11 часа. Заявката на коалицията е да го върнат веднага. Те проведоха срещи с другите политически формации в парламента миналата седмица. На тях очакваха да получат подкрепа, първо за декларацията, която разпространиха, а след това и за правителство. Изводът, с който излязоха, е, че няма мнозинство в този парламент, което да ги подкрепи и ще върнат мандата неизпълнен. Президентът има една седмица, за да реши кой ще получи третия мандат. Това ще е последен шанс за 50-я парламент да излъчи правителство. В противен случай отново предстоят поредни предсрочни избори.
А отвъд океана, 4 месеца преди президентските избори, кампанията на Демократическата партия е на пауза. След призиви на демократи, Джо Байден се отказа от надпреварата за Белия дом. Подкрепата му за президентския пост е за сегашния вице-президент Камала Харис. Повече за решението на Байден и за реакциите в Съединените американски щати от Вашингтон предава кореспондентът на БНТ Радослав Минчев. Здравейте, американският президент Джо Байден заяви, че се оттегля от надпреварата за Белия дом. Писмо в социалните мрежи Байден заяви, че е било честа на живота му да служи на американския народ, но смята, че е в интереса на партията и страната той да се оттегли и да не се кандидатира за втори мандат. Американският президент също така и заяви и подкрепа за вице-президента Камала Харис, която от своя страна потвърди, че, цитирам, ще се кандидатира и спечели номинацията за кандидат-президент. Подкрепата на Байден е определено предимство за Харис, но не гарантира, че тя ще спечели номинацията. От кампанията на Тръмп заявиха, че са готови да се изправят пред когото и да било. Но това определено ги поставя в нова ситуация, в която ще трябва да пренасочат кампанията си, която беше изцяло концентрирана върху Байден. Американският президент също така заяви, че има и пълното намерение да приключи мандата си, който завършва 12 часа на обяд на 20 януари 2025 година. Политиците от света изразиха подкрепата си за Джо Байден след съобщението му, че ще спре президентската си кампания. Много европейски лидери изразиха похвални послания. Ирландският президент определи Байден като глас на разума. Израелският президент Исаак Херцог изрази своята, цитирам, сърдечна благодарност на Байден за подкрепата му към израелския народ. Украинският президент нарече решението на Байден трудно, но силно. Говорителят на Кремъл заяви, че до изборите остават 4 месеца и много неща могат да се променят. А говорителката на Руското външно министерство Мария Захарова определи изборите в Съединените американски щати като, цитирам, вътрешни баталии, в които Москва няма да се бърка. Днес следобед на много места се очаква да превали. Подробностите вижте в прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Още новини гледайте в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.